Здравейте, аз съм Ема и в днешното видео ще ви покажа моята вечерна рутина, след като се прибера. Първото нещо, което правя след като се прибера, е да се изкъпя, а след това слагам от ето това гелче за подмишници на Гарниер. След това реших костата си, за да изсъхне по-бързо и слагам от спре на сваж скоп за разрастване на костата, който ухае на шоколад и е много приятен. След това разраствам повторно, за да разнеса спрея по костата си. След това отивам в кухнята, където си похапвам нещо сладичко. Вкусно. Излизам на терасата, за да прострия кърпата, с която се къпах. А след това си лягам, за да поспя много след плаж, защото принципно съм много уморена след плаж. Щом се събудя, веднага ставам, оправям леглото си и избирам дрехи, с които ще бъда. Тази риска си купих от H&M, а дънките си ги купих от един магазин, който видях по пътя, който отивах към Било. Слагам ето това нещо за косата си, днес ще да съм с него, много е готино. И ето ме готова! Избрах да сложа лъскавите си обувки и ето ме навън, вече съм излязла за разходката. Ето ме в целия туалет. След това следвахме на един ресторант край плажа и реших да сходя по плажа. Забух се, защото бях по-приятно. Вчера ядох спагети и след като се прибрах, веднага си облякох пижамата, сложих от розовата вода, стрясах косата си, измих зъбите си с паста и лека нощ.